Пловдив е по-различен от другите градове с неговата цветност и с неговата мултиетническа и религиозна толерантност, нещо, което в 21 век много малко градове могат да се похвалят с него. И аз съм изключително горда, че моя град е този в България, който е най-толерантен към различните. За първи път осъзнах какво означава Пловдив за мен, когато дядо ми беше казал, че всяка една къща, в която разкопаеш в избата и в мазето, от нея излиза римска мозайка, и аз съм останала с впечатлението, че това не просто е най-интересният град в цяла България, но и най-стария. В годините се оказа, че е точно така и аз всеки ден не спирам да се гордея с това нещо. Най-много харесвам главната в Пловдив и като една истинска пловдивчанка, в редките моменти, в които попадам в града, задължително минавам поне веднъж на ден по главната. Пловдив трябва да стане европейска столица на културата, защото той винаги е бил такъв, особено в мислите и в чувствата на пловдивчани. И това е най-големият комплимент, който може да направи Европа за този прекрасен град.